За изминалата година 11 000 българи са пострадали от инсулт, а още 10 000 от инфаркти. В последните няколко години имаме категорични данни за увеличаване на тези състояния и, разбира се, за съжаление, на смъртността от тях. Тази негативна статистика бе съобщена по време на Международния конгрес по ендоваскуларна терапия, който се проведе през почивните дни в София. Гост в студиото е доктор Зоран Станков, който е инвазивен кардиолог и ангиолог, водещ специалист в клиниката по кардиология и ангиология в Аджи Бадем Сити Клиник. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че се съгласихте да поговорим по тези важни за всеки един българин проблеми и за успехите, които имаме в тази област. От 10 години вие работите в екипа на професор Иво Петров, с който сте внедрили редица уникални за България процедури и техники, сте спасили стотици човешки животи. Затова ще ви помоля да започне нашия разговор, да разкажете нещо повече за това. Да, аз работя в екипа на професор Иво Петров от 10 години, т.е. това ми е моето начало. И за тези 10 години видях доста неща, които внедрихме в българската медицина, благодарение на това, че и двамата с него не се страхуваме да вкарваме нещо ново в България. Не сме от хората, които да казваме, то това само в чужбина може да стане. Не, може да стане и тук и в България. И ние го показваме и го правим. Даже, може би, стигнахме малко повече. Неща, които на много малко места по света се правят, ние ги правим вече. Както миналата година имахме съобщение за едногодишно проследяване на пациент, който за първи път е лекуван с имплантиране на стенд в аортата по повод на дисекация. Те вече станаха 5 в България. А в света това се прави, казвате, рядко. Не се правеше. Изобщо не се правеше. Не се правеше. И сега, като бях на конгрес в Нью-Йорк, пак конгрес на ендоваскуларни специалисти, и колеги от други страни дойдоха да ми кажат, че вече и те са го правили и имат опит. И това е доста важно, тъй като това не са авангардни неща, които ги правим и те умират, а като ги представиш на света и света взима нещо от нас. Това е доста важно. И радващо най-вече да ви кажа... Много често се питам защо българите не си вярваме. И ето този международен конгрес, който се проведе през тези дни в столицата, беше едно сверяване на часовниците. И ние къде сме в това отношение? Вие казвате, че в някои отношения дори сме надминали другите. Този конгрес беше доста важен като цяло за България. От една страна представи България, българската медицина, т.е. в областта на ендоваскуларното лечение. Много от колегите можеха да видят къде сме ние в българите в това отношение, къде е света, защото тук бяха световните светила на ендоваскуларното лечение. Тук беше професор Матиас, лекарят, който за първи път слага стент на сънната артерия при стеснение на сънна артерия. Не искам да ги изброявам един по един, защото да не пропусна някой, те са много, но наистина бяха светилата във всяка една от областите на ендоваскуларното лечение на човешкото тяло. Доколкото разбрах, по време на конгреса сте представили на вашите колеги от чужбина една уникална операция заедно с професор Петров. Да, на конгреса беше доста интересен и от тази гледна точка, че не беше само лекционен. По време на конгреса имаше и случаи на живо, които правихме. Ще ви кажем и за тях, както имаше и тренажори. За колеги, които никога не са виждали как се прави едно нещо. Имаше докарано тренажор за лечение на острите инсулти, тренажор за лечение на заболявания на дисекация и аневризма на аортата. Така че и колеги, които са все още млади, имат желание да видят дали това е техното, да опробват на тези тренажори, да видят как всъщност това става. Близко ли е до реалността тези тренажори или няма нищо общо? Близко е. Доста е близко, защото ние всички се учим с новите техники и новите устройства право на тренажори. Защото тренажорите вече с съвременните IT технологии са едно към едно с човешкия организъм. Разбира се, затова там имаш право да направиш грешка и никога повече да не я повтаряш. Затова с тренажорите. И колегите, един от щандовете с тренажори беше постоянно с 7-8 хора, които чакаха да пробват и те, което е важно. Инвазивната кардиология и ангиология у нас разви с експресни темпове. Тя е в цял свят така се развива, но все пак ние не изостанахме
благодарение на нея много човешки животи са спасени. Действително, трябва да кажем, увеличи се и продължителността на живота в България с доста години и при мъжете, и при жените. Но какво трябва да направи един човек, за да не стане твърде късно, за да дойде при вас? Като говорим за развитието на инвазивната кардиология и ангиология или ендоваскуларното лечение, аз, защото съм ендоваскуларен специалист, бих казал, че колегите от съседните на нас страни бяха учудени, защото когато съседите не знаят колко си напред, те бяха учудени от това на колко високо ниво наистина е ендоваскуларното лечение в България. За съжаление, може би ние трупаме толкова много опит, защото имаме доста хора, които са закъснели в лечението си или в профилактиката си. Това е втората част на вашия въпрос, на който трябва да обърнем внимание. В България наистина липсва профилактика. Говорим го всички лекари постоянно, но може би само го говорим. И трябва, може би, по-сериозно да се обърнем внимание на това нещо. Да не позволяваме да имаме толкова болни хора. Говорим постоянно, че пада възрастта при инфарктите и при инсултите. За съжаление, вие преди да започне предаването ми казахте за 35-40 годишни мъже и жени, което вече наистина стряскащо. За съжаление, точно така. Вече тази част от популацията ни, която очакваме те първа да е водеща за българската икономика, за българското развитие, за всичко в България, т.е. хората на 35 години, които вече са се изградили и като личности, и като професионалисти, те вече пострадват от това нещо. Т.е. дали ще е инфаркт, дали ще е инсулт, дали ще е аортна дисекация, това се случва вече на хора и до 35 годишна възраст, даже и по-млади. Защо според вас това са млади хора, които би трябвало да са образовани, вече да не полагат така грижи за собственото си здраве? Откъде проистича, да кажем, това, че те да се оставят така без надзор, или как да го кажем? Като си говоря с тях, основно го отдават на стреса. Ето, това е най-лесно човек да каже, че някой друг му е виновен, нали? Не. Самата среда, работата, нали? Има го този факт наистина. Стресът, когато човек е постоянно под стрес, постоянно мисли за работата, дали да си оправи основните неща в живота, забравя на себе си. Еми, то тогава вие сте под най-големия стрес, защото човешки живот е във вашите ръце. Това е факт и е определено. Дано не ми се случи на мен. Да, разбира се, но имам предвид, че може би вие знаете, че всяка година един загрижен за здравето си човек може да отида да поиска от личния си лекар едно изследване на кръвта, една кардиограма и така нататък. Това е вече профилактиката, която ние трябва да дадем на населението. Защото профилактиката с тютюнопушенето, ние постоянно го говорим това нещо. Даже на хора, които са били с инфаркт или инсулт. А те не ли питат, мога ли да запаля една-две цигари и да ударя малко алкохол? Ние забраняваме да пушат и идват за последваща процедура и като го попиташ, добре, защо не остави цигарите? Знаеш, че ще дойдеш отново при нас, ако не ги спреш. Той казва, ми не мога. Значи, когато той сам не може да си помогне, ние след това хвърляме усилия, за да ги спасяваме. По отношение на чисто медицинската профилактика, да, много е лесно да се предотвратят последствията от съдовите заболявания. С постоянни контролни прегледи, даже в препоръките ясно са написани какво трябва да се направи. При пациент с съмнение за стеснение на сърдечните артерии, пациента отива на лекар, правят се ехокардиография, безболезнено изследване, пациент след това се качва на колело или на пътечка, натоварва се, за да се види физическия капацитет на този пациент, както и коронарния резерв, което ще рече, ако имаме запазен коронарен резерв, този човек няма исхемична болест на сърцето. Ако има, тогава да се насочи за коронарография и лечение. А не като някои ваши, между другото, през последните няколко седмици станаха, за съжаление, и такива случаи, че направо слагат стента и взимат парите по клиничната пътека. Предполагам, че това ви е неприятно да го коментираме, но все пак се случва. Не мога да коментира кой как друг как го прави. Аз ви казвам как е редно за човек, който има някакви оплаквания, но не са инфаркт или не са нестабилна стенокардия. Тогава може да се направят неинвазивни изследвания. И така е редно да се прави. Човек, който има типични оплаквания или има развитие на нестабилна стенокардия с промени в кардиограмата и инфаркт, този веднага трябва да отида в
лабораторията, за да се отвори съда му. Защото пък сега и ние колегите, аз чух за доста пациенти и четох от колеги в форумите, че пък много хора отказват, когато имат наистина нужда да им се сложи стент, Да, и това е нощ с две остриета, защото почват да казват, че нали, едва ли не лекарите нарочно искат да им сложат нещо, което само и само да вземат тая пътека. Така е, разбира се. Но да ви попитам, ето сега наближават коледни и новогодишни празници. Вие казахте, стрес е един от факторите. Е, добре, да, ама все пак и от нас зависи как се храним, дали е здравословно или не. Да. Предполагам, че вие, когато сте били дежурен по време на празници, са идвали такива пациенти. Интересен е фактът, че след постите, коледните пости, които са сега, и нали, почват дългите празници, Коледа, Нова година. И наистина тогава вече това е един страшен стрес за организма, когато след дълго гладуване и подбиране на храната, която консумираме, изведнъж ядем и пием всичко. Това е стрес за организма и зачестяват. Какво не ни достига обаче? Защото сега казвам, че ние сме на добро ниво. Предполагам и като техника, и като специалисти, като лекари. Какво не ни достига обаче в нашата система на здравеопазване? Системата на здравеопазването, за съжаление, не ни достига това, че тези новите съвременните методи са краткосрочно по-скъпи. Казвам краткосрочно. И защо го казвам? Защото с едно ендоваскуларно лечение, неоперативно, пациентът се възстановява незабавно. Пациента може да бъде изписан на следващия ден и пациента може да се върне на работа. Не е нужно рехабилитация, не е нужно болничен дълъг престой, не е нужно пациента да се възстановява няколко месеци наред. Заради това болниците пестят от това нещо, защото когато ти имаш един пациент, който не е нужно да го обгрижва една сестра ежедневно, няколко дни, не е нужно двама рехабилитатори да го раздвижват ежедневно, защото това са също пари и средства, за които харчи болницата, а имаш пациент, който идва, прави му се процедурата, след 2-3 часа се раздвижва и на следващия ден си отива вкъщи и се връща на работа. Това е ясно, че става дума за средства. Постоянно говорим за това, че те не достигат в системата на здравеопазването, но последно време говорим като че ли предимно за пари, за тяхната липса, но къде остана пациента и отношението към него? Аз не съм казал, че липсват пари. Пари винаги ще липсват. Така поне чуваме от политиците, те знаят колко пари имаме. А това предполагам го казват и ваши колеги от чужбина и там не достигат, може би, пари. Трябва да се направи добра математика на нещата. Ако си въведем правилната профилактика и редовно проследяваме хората и пациентите си, ако влагаме средства краткосрочно за правилното лечение, в дългосрочен план този пациент няма да се връща постоянно на лекар и да е постоянно болничен, от което всички ние губим, а пациента се върне на работа, така ще, в дългосрочен план ще имаме пари за здравеопазване. Ще спестим. Къде е мястото на младия лекар в цялата система? От една страна се създава негативно отношение към лекарите в последните години, че не се отнася добре с пациентите, че източват клинични пътеки. Това го знаете, че го има и го срещате постоянно, предполагам. Чуваме го. Да. От друга страна обаче пък нашите млади лекари, които завършат медицинска академия, трябва да специализират и в един момент се оказват така привлечени от много по-високото заплащане и реализация в чужди болници. Как трябва да ги задържим тук, че да останат да ни лекуват? Преди няколко години промени се малко стратегията към младите лекари, защото преди това, преди 2-3 години, когато на младите лекари им беше позволено да получават заплата, а не те да са безплатната работна ръка в болницата. И това донекъде малко забави този процес. И имаме специализанти, но ще стане по-лошо, ако продължаваме така да говорим за лекарите и всички лекари ги слагаме под една шапка, че лекарите са убийци, че лекарите източват касата, ще загубим специалисти, което вече е още по-страшно. Защото ето пак ще се върнем за пари. За да завърши един студент по медицина 6,5 години, това са средства от държавата и от семейства, т.е. от българското население. След това, ако загубим специалист, това са още 4 години, в които се е влагало в този човек. Както финансово, така и по всякакъв друг начин. Изведнъж отива в чужбина, получава един безплатен, готов, перфектен продукт.
Вас не сте ли ви изкушавали с такива предложения да отидете някъде, защото казахте, че сте били на конгрес в Съединените щати, ви предложат веднага, заповядайте, вие предлагате, прилагате световно, така, на световно ниво практики и иновации? Нормално е. Нормално е да предлагат. И? Защо останахте тук при професор Иво Петров? Защо, примерно, не изберете една по-добре платена работа в една по-висока технологична клиника, където и да е по света? Защото работата не трябва да е само работа и хората не трябва да я разбират като работа, трябва да я разбират като удоволствие. Като работим с професор Иво Петров и работим тези сложни случаи, за нас това е най-голямото удоволствие. Няма финансови средства, които могат да те удовлетворят, както би те удовлетворил един спасен човешки живот по един авангарден начин. Няма такова нещо. Благодаря ви за този разговор. Действително, финала беше настръхваш, защото един лекар избира не само парите и добрата кариера, избира удоволствието да лекува и да спасява човешки живот. И представяхме ви доктор Зоран Станков, който е инвазивен кардиолог и ангиолог, водещ специалист в клиниката по кардиология и ангиология в Аджибадем Сити клиник в София. Благодаря ви. Благодаря ви.